Здравейте! Здравейте! И може би честит празник, защото за нас днес е празник и утре ще е празник. Точно така. Ние сме на едно много специално място. Ще разберете много далеко в бъдещето, кое е това специално място, но го запомнете. Въпреки, че няма да разкриваме почти нищо от тук. Има ти пак за ядене, за пиене, ли си дошла и ще съдим домати? Като има празници, нали знаеш, че съм тук? Ама виж, нося си агне. Да, така за е. За да компенсирам това, че никаква работа не върша. Прощавам ти, чадо мое, прощавам ти всичките грехове. Ама аз нали съм си принцеса и да, трябва да има и по една такава в компанията. Абсолютно да. Да. Та сега идеята ни, каква е? Каква ни е идеята? Да едно агънце... Да се сготвиме. Да се сготвиме. Да. Първо ще напалиме пеща. В момента часът е... Чакай, че ми звъни някой. Кой звъни? Жеко ми звъни. Часът е 18.30. Дигни му, кажи му да... Ей, сега идвам на гарата. Добре, чакайте. Айде бе, любов моя бе, къде си бе? Чакам те на гарата цял ден, дъжд ме вали, мокра съм. Като мишка съм мокър, хвала ме градушката на Панчерево, да ми дойде това в главата. Градушка? Нищо, ви сега ние се обаждаме да поканиме утре на гости на Агне. Сега сме при пеща, почваме да напалваме пеща. Сега човек съм мокър целия, това аз ме хвана на гората. Бягах. Добре. За това спортно тяло за тебе. О, за мене. Или не за Ива. Не, за мене бе. Как? За мене бе. Как да, да, къде се бутах? Ми добре, ние затова ти звъняхме да ти кажем, че си поканен, така че ако решиш утре, заповядай. Много ти благодаря. Сега... Агне, зелена салата, всичко, яйца, козунаци, както си му е реда. Да. Само твоето присъствие чакаме. Ние сега почваме да палиме пеща и го слагаме цяла вечер да се пече. Окей, okay. Добре, Жека, чакаме те. Чао! Така. Виждате какво става. Поканихме рязко Жеко. Сега е 18.30. Да. Да. И сега въртиме камерата и започваме аз и Ива да се мъчиме да запалиме тази пещ. Не сме специалисти, не сме професионалисти, ама кот направим това. Ако не, ще допичаме на ток. Ивче, какъв е плана? Плана е, давай огън и да палиме. Добре, тя вътре има някакви... Но вътре всичко е гаря. Ти сега стваря, аз мен ме страх. С това. Да не ми опърлиш веждаката, и без това има три косама. Сега ти това го включваш и направо да е там. Идеята е да направим огън, за да се затопи, нали така? Това би трябвало старо, е бързо да... Ивче, ще стане ли работата? О, да. Аз си топля, даже се възползвам, но идеални сме тук. Дървцата са стари, сухички, ще стане още по-бързо и силно. Ето, виждаш, започва да си гори стабилно. Да. Според мен, даже не 3 часа, час и половина, 2 ще ни трябват. За? А за опалването ли? Да се опали хубаво и... По принцип, това, което аз знам е, че след като са се нагряли тухлите до необходимата степен, трябва просто да хвърлиш едно парче вестник и то се запали само от само себе си. Mm-hmm. Толкова. Може. Това е, което знам. Трябва да седи просто без дървата вече агнето, така ли? Ами, според мен може там в двата ъгъла да оставим по-малко жар да има. Ама да, навътре. Да, навътре, да. Трябва да видим колко ни е голяма тавата. Тя е квадратната, черната това. Ето. Добре. Нещо такова. Защото тя жената се е постарала да разреже, да оформи, да е по-компактно. Супер. Идеални сме, ти доволен ли си? Еми да, човек. Много случват се нещата. Върви ни по вода, ако утре времето е хубаво, просто сме 6. Дай Боже, но и така не е лошо. Да. Просто вътре ще ни е по-тегаво. Ми искаме сме повече хора. Да. И вътре ще ни е малко тесничко. Окей. Okay.
Миче, какво правиш? Топля се на огъня. Какво ще правим с този огън? Ще печем агънце. Чушки? Да, и чушки. И чушки и агънце. Да. Добре, за Великден. Да, честит Великден с леко закъснение. Пожелавам ви да сте живи, здрави, румени, засмяни. Чао! Калинка, какво правим тук? И ми масажираме едно агънце. Еха! Имаме си печат. Made in България. Хубаво ли мирише? Как оценяш месото? Месото го оценя много по-добре от това, което вече го опитахме. И силно подозирам, че ще ме върнеш едни много години назад. С Дидо ще ме върнете двамата. Сега, тук освен сол, трябва да сложим и червен пипер. Да. Трябва да сложим и малко черен пипер. Mm-hmm. И трябва да му сложим зелена подправка. Като зелената подправка още не е набрана. Ива. Пак ли? Пак. Мамка му. Днеска искам само да кажеш на хората, организацията ни как тече пред Великденско. Все едно сме си легнали в 7 сутринта и сме станали в 8:30 сутринта. Да. Е, някои сме го направили. Пикосия. Но опитахме се да направихме прекрасни. Ето, сега ще покажа. Ето тук така малко. Ето. Тук трапезата ни още, нали, яли сме семки, това е ясно. Но направихме дроп сърми. Надявам се, че изглеждат добре и са се получили добре. Просто така малко... Малко на тъгъдък стана всичко, забравяхме, ама то това е част от празника, беше ни уютно, празнично, но пък си направихме страхотен предпразничен обяд. Да, страхотна. Да проверим дали рецептата важи. Със страхотна компания. Сега казвам, тук ще сложим олио, утре преди да го извадим, слагаме масло, което ще бъде така разтопено, запичаме го за 20 минути, за да стане такава... Хрупкава. Хрупкава, да. Значи слушаме шеф Калина Каменова Петрова и мълчим. Да. Защото тя е майстора. Аз съм само деца вика носача. Глупости. Е, както с Дидо казахме от деве, като... Аз не знам какво сте казали. Палихме пеща, да, знам. Но вие сте се възползвали от това, че мен ме е нямало. Да. Видя червилото по врата му ли? Ех, да. Мамка му... Стига бе, деца гледат. Деца, нищо лошо няма в червило по врата. Взимате и рисувате бащите си. Пишете си имената. Или обичам тати с червилото на мама. Мия днес също е тук. Просто е много кротка и тиха, тъй като времето ни свари малко кофти. И тя си гледа и си почива. Така. Тук само ще го масажираме, както казах. След което там ще му сипем още останалите неща, които трябва да са в телата долу. Понеже има опасност да попаднат върху нас. Носейки. Да, носейки телата. И ще отидем преди до на специалното място, което имаме за празник. Нали? Да. Разкрачи го. Е, какво да го разкрачам? Това му е предницата. Прилича на пиле. Да. Нещо такова е станало. Сега тук долу сме сложили една решетка, понеже когато искаме агнето да се пече, нали, не да стане като варено, а като печено, не е хубаво да бъде в соса, който ще пусне. Поделете, моля ви се, с нас, вие как приготвяте агнето за Великден, защото чух много интересни рецепти за агне. Да си ги чула. Ти тук що ми разказа една прекрасна, например. Да. Но аз мога сета за други. Аз, както ти казах, преди слагах чубрица. Ронена чубрица. Чубрица не сме. По принцип в София, тук в нашия район, слагат Джорджен.
в дроб сармата. Някои хора, когато слагат цяло агне, го пълнят с подробица, където има лук, има ориз, има гъби, всякакви такива неща. По моя край, в Северозападна България, се слага бабина душица или мащерка. И понеже Джорджина го нямаме тази година, сега отиваме да берем мащерка и ще ви вземем с нас. Добре. А сега тук, долу, не върху агнето, ще сложа малко вегета, където ще сложим водичка после. Така, не повече. Съвсем маничко. Да. Така че сега трябва да си вземем 2 литра вода, понеже че утре ще го отворим. Да. Ако някой го отвори през нощта... И... Да му е сладко. Да. Добре. Ето гаси сега. Чао! И така малко по-късно. Ето е шишонка. Какво е това, шиши? Това е агнето, обаче трябва да идем за мащерка сега с Ива първо. В кълта? В кълта, да. И няма какво друго предлагаш. След това го завиваме с фолиото, ето там. Слагаме водата. Не. Това е моята температура. Няма какво книга трябва. Вестника запали ли си или още не си го изкарал? Не съм изкарал жълта, но погледни как е. Я пипни тухлите отвънка да прецениш. Ето там пуши, виж. Знам, че пуши, пипни ги. О, тухлите не се пипат. Тухлите не се пипат. Парят. И нашата пеш ще бъде така, нали? Еми, аз мисля малко по-голяма, но май няма смисъл. Не, няма смисъл. Нямаме толкова голямата ватичка. Ама ватичка, както си говорихме с тебе. Ватичка ще има. Ние даже да не сложим, ще дойде Мирко от някъде и ще нацапа ватичка. Добре, Ива, айде ходим за мащерка. Да ти покажа малко горски ризамиас. Чакай да ти даде нещо. Много ти благодаря! Леготия! Не захварче? Много ми се върза. Помина си! Луди женки! Така, вече сме на мястото на събитието, а именно ето тук, в още по-голямата кал. Ива... Искам само горското чедо да го видите, че е по бели кецове на Адидас. Мързеливата кифла е с гумени бутучи на калинката и котарака, които са на Мия. Няма значение, на мен ми стават. Сега само да кажа, че Ансунга ми е модерен, т.е. доглезените. Така, да берем мащерка. Показвам мащерката. Хей! Ето това тук. Ма много яко мирише! Ама да. Наистина. Мирише по-хубаво от моята, нали? Много хубаво мирише. Това е, защото я вали тук и кал има и... Добре. Окей. Okay. При тебе е много убило екоферма. Да. А тук пък казачтата и сърничките я турят. Нали? Да. Добре. Тази няма да я мием, да знаеш. Мисля си, че няма да я мием. Момината сълза обаче не трябва да я слагаме, защото е отровна. Къде? В агнето? Да. Тя ми е подарък. Колко грама? Колко? Колкото повече, толкова по-хубаво. По-ароматно. Няма прекаляваме се.
както казахме, няма да я мием. Добре, сега, що по го повтаряш това на хората? Ще кажа, тия мизернички. Да бе. Но тя е естествено... Исте... Тя е естествено? Какво? Ох, днеска не мога да говоря. Да, по принцип знае. Естествено? Тя е естествено измита. Ага. От... Обилния дъжд, който си сипа днес. Да. Капките дъжд, тях да кажа. По-поетично ми звучи. И нието може да пише стихотворение. Капки дъжд по мащерка. Капят, капят, капят. Калина нежно ги откъсва. Мащерките, не дъжда. Мисля с това да приключим вече. Да. Доволна ли си? Да. Айде, връщаме ли се? Връщаме се. Слива. Къде ходите, Вибер? И как, за бабина душица? Ето. Прясно от късната. Да. Да, искам на топло. Я, да помириш и аз. Много хубаво. А джоджен? Нямаме. Нямаме. Няма сложим. Ако или едното или другото става много гадно. Така. Няма да го мием, защото нямаме вода тук. Да, то е валяло. Да. Направо с пръста. Ей, пръст при пръста отива, нали знаете? Случая при агнето. Ние в последните 4 дни искали да сме на черен хумор. Не знам дали всички ни разбират, но... Така, какво правиме сега? Сега сипваме вода в агнето, в тавата. Не в агнето. Догоре ли? Не. Трябва да има доста според мен, защото ако извриш, да. Го заносаме. А вътре температурата си е зверска. Да, според мен това и да ще изпече малко по-бързо, отколкото... Ами аз така мисля, за съжаление. Да. Което означава, че към 10... Сега колко е часа? Не може да се изпече за 3 часа агнето. Значи към 12, 1, 2. Ще трябва да дадим да го видим, Шишо. Добре. Така. Абе, изливай 2 литра вода. По принцип съм виждал, че слагат една паничка отстрани с вода. Мислиш да слагаме такова или не? Нямаме паничка. Е, нямаме паничка. Нямаме. Добре. Има водичка. Фолио. Сега слагаме фолиоци. Да. Така, фолиото го слагаме с обратната страна на гланца нагоре, гланца е надолу и го слагаме в пещта. Шишо? Да. Поемай щафетата. Секунда, Шиши, трябва да изпразним първо пещта. Така, с помощта на най-обикновена лопата почваме да вадиме. Всичко ли вадиме? Да. Добре. Много е висока температурата вътре. Еми, ще го печеме, няма да го замразяваме. Нормално да е висока. Едно парче, вестник или хартия от някъде, да изтестваме това, което казаха хората. Става ли? Идеално. Да, иска се малко парченце. Ама едно парченце. Сега въпросът е следния. Ако не се запали, какво правим? Е, продължаваш. Не.
Трябваше по-навътре, по принцип, да се бутне. Добре, ще го бутнем по-навътре. Не се запали, но ще видим с агнето. Някой ще ми го подаде ли? Това тежи колко тебе сигурно. Най-вероятно. Давай. Карваме го. Максимално вътре, нали? Да. Да сложим ли малко жар отпред? Според мен не. Но това е според мен. И според мен е не. Просто това тази жар тук долу. Не грява, да. И тя ще... Няма да позволи толкова бързо да изтине. Ще допринесе по някакъв начин топлина. Чуди се дали да не му сложиш едно дънерче. Къде? На жарта отдолу. Не може да нагреем. Достатъчно е. Ще стане перфектно агънце. 100%. Аз съм 100% сигурен. Ти съмнение ли имаш? Тук няма грешка. Всичко се получава от първия път. Имаш съмнение ли, попитах? По принцип не. Но ако нещо се обърка, винаги може да го допечем в фурната. Точно така. Ай, сега да ходим да пием водка. Айде. Нещо много важно, което не казахме, а то е в колко часа агнето влезе в пещта. 9 без 10. Точно така. На Велика събота. Точно така. 2024 година. Честит празник на всички, въпреки че той ще е минал, малко са закъснени. И най-добри пожелания от нас. Да сме живи и здрави! Тук спираме това видео, приятели. Дали се справяхме с изпичането на агнето, може да видите в следващия епизод, който предполагам ще бъде утре, точно в 6. Така, преди да сложа край на това видео, както знаете, искам да благодаря на членовете на канала, които с 10 кинта месечно получават достъп до всички видеа, включително и вътрешните ремонти по къщата. Ако искате да видите ремонтите как се случват отвътре, трябва да прежалите 10 кинта, ще сме изключително благодарни по този начин да ни подкрепите. Така, членовете, които са подкрепили канала, са Миро, Севи, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Леля Катя Готви, Виктор Георгиев, Боби Дончев, Жорката, Йордан Щерев, Кристиана Тонова, Ангел Донков, Тихомир Славчев, Мартин, Георги, Марин Костов, Ива Накова, Мария Иванова, Николай Боров, Виктор Дингилски, Цветелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Да не сте посмяли да се разабонирате, тъй като вече съм ви научил имената подред и това много ме бърка. Шегувам се, разбира се. Така, и да ви задам една гатанка, която сега пак е от Николай Боров, зададена в коментарите в едно от нашите видеа. А тя е следната. Аз съм висок, когато съм млад. И съм нисък, когато съм стар. Какво съм аз? Що е то? Това е гатанката от Николай Боров. Благодариме, че ни помагате, защото със задаване на гатанки ни помагате да не търсиме ние гатанки. Благодарим ви, че гледахте. Очаквам отговора на гатанката долу в коментарите. Чао и до следващото видео.